Здравейте на всички, аз съм Емре Метин. Дойдохме да посетим сглобяемата къща от 120 квадратни метра, която построихме за Генни хат в Сакария, Памукова. Сега ще разгледаме тази сглобяема къща за вас. Искаме заедно да разгледаме тази сглобяема къща с двоен еркер и L-образна веранда. Хайде всички заедно да влезем малко по-навътре в къщата и да ви покажем всички подробности, които се намират там. Да, ето тук ни посреща една здрава стоманена врата. Отдясно имаме един много красив и функционален кухненски кът. В тази наша кухненска част, която е с площ от 13 квадратни метра, заедно с красивия еркер, се е оформило едно изключително приятно и уютно пространство. А сега от тук нека да преминем към нашата коридорна част. В коридорната ни част тук има една спалня, която е 12 квадратни метра, а тук още една спалня, която е 18 квадратни метра. Тук има още една спалня от 16 квадрата, родителска. Тук се намира нашата обикновена баня. И тук се намира още една спалня. Общо 3 спални и един просторен салон